Здравейте! Аз съм Елена Ярамова и ще продължим темата за езика на тялото. Изследванията доказват, че повече от 80% от възприемането на съобщението са в резултат на цялостното невербално поведение на комуникатора. Поза, жестове, мимики, по-малко се пада на гласовите му способности, тембър и артикулация, а по-малко от 10% остават за самото съдържание на съобщението. Професор Алън Пийс, един от най-изявените специалисти по езика на тялото, дава един лесен съвет. Когато човек лъже, единственият начин да не разберат другите по неговото поведение е да си повярва, че това, което казва и прави, е истина. Може ли човек да лъже с езика на тялото си? Общо взето, отговорът е не. Просто трябва да имаме чувството, че това, което казваме, е истина. А най-добре се лъже по телефона. Сега ще разгледаме различни жестове и начините, по които да ги разчитаме. Жестове на дланта. Един от най-удачните начини, за да разберем дали човек е открит или не, е да наблюдаваме позициите, които заемат дланите му по време на разговор. Ако човекът лъже, той ще е със скрити длани и ръце, например в джобовете. Докато отворените длани и поставените ръце на масата означават искреност. Ръкуване. Ако човек доминира другия, доминиращият подава ръката си с длан, насочена надолу, а този, който не е в контрол на ситуацията, подава ръката си с отворена нагоре длан. Ако са равнопоставени, подаването на ръка е перпендикулярно на пода и на двамата. Ако някой иска да ни доминира и ни подаде ръка с насочена надолу длан, ние я хващаме и изравняваме позицията на дланите си да са перпендикулярни на пода. Така още на ниво език на тялото заявяваме твърдо позицията си. Ако искаме да изразим силна преданост и искреност, използваме жеста с двойно прихващане. Протриване на двете длани означава положително очакване. Сключването на двете ръце говори за отчаяние и чувство на безизходица, а човекът, който го ползва, че изпитва отрицателни емоции. Шпиц позициите на ръцете означават самоувереност и убеденост в своята правота. Вдигната нагоре шпиц позиция обикновено се използва, когато човек изказва свои мнения, а обърната надолу по-скоро слушаща, отколкото говореща. Захват на ръцете зад гърба означава авторитетна позиция в обществото, самоувереност и превъзходство. Този тип захващане не бива да се обърква с така нареченият захват над китките, който говори за отчаяние и чувство на безизходица. Жестове с палците нагоре означават високо обществено положение. Ръце в джобовете, палци стърчащи надолу подчертават властна натура. Когато палците стърчат нагоре, а ръцете са скръстени отпред, има двойно значение – отбранителна и враждебна нагласа, даже чувство за превъзходство с палците. Посочване с палец се използва като сигнал за насмешка или неуважение, когато с него се сочи друг човек. Стандартно скръстване на ръце е отбранителен жест, знак, че човекът, който го прави, е настроен отрицателно към този, който слуша. Алън Пийс твърди, че с възрастта хората ограничават жестикулацията си и с развитието на интелекта си също, но жестовете рядко изчезват, по-скоро се ограничават, което означава, че по-възрастните и по-обиграни и по-начетени хора ще използват замаскирани жестове. Кръстосването на крака и глезени означава по-малко отбранителна поза, по-скоро се тълкува като издайник на нервност, резервираност или враждебност. Но трябва да се внимава с контекста. Често кръстосаните крака говорят за жена, демонстрираща поведение на дама. Когато вече кръстосаните крака се съчетаят с кръстосани ръце, това е знак, че човекът вътрешно се е оттеглил от разговора. Американски ключ на краката означава човек настроен за спор или конкурентна борба. Когато той е склонен да избухне по време на спор, задържа краката си с ръце. Кръстосване на краката отпред в изправено положение обикновено означава, че човекът е между хора, които не познава. Обаче за всички жестове трябва да имаме предвид контекста. Ако на човека му е студено и застане с ръце в джобовете или с кръстени крака и ръце, причината е, че се опитва да се стопли, а не дадените по-горе интерпретации.
Обиране на въображаеми власинки е знак за неодобрение на казаното от другия, но изпитване на задръжки да бъде изразено това мнение. Жестове на главата. Изправена глава има значението на неутрална позиция. Когато главата се накланя леко настрани, е белег за интерес. Когато е наклонена леко надолу, означава отрицателна или критична нагласа. Двете ръце на тила обикновено е поза, която биха заели самоуверени хора с чувство за превъзходство. Знак за агресия е жестът с поставянето на ръцете на хълбоците. Позицията стартова готовност носи значението на желание за приключване на разговора, докато позата готовност показва съгласие. Жест блокиране на погледа означава, че човекът не иска дори да вижда събеседника си. Ако показваме навеждане на погледа, избягване на чуждия поглед, обикновено би означавало прикриване на някаква информация. Често това може да означава и стеснителност. Обикновено двама души изграждат доверие един в друг, когато при разговор погледите им се срещат около 60-70% от времето. Разширяване на зениците означава положително вълнение. Ако се свиват, това говори за агресия. Пушенето е много лесен начин за изразяване на проява на вътрешна тревога, объркване или конфликти. Алън Пийс твърди, че няма почти нищо общо с пристрастяването към никотина. Жестове за маркиране на територията. Облягане на други хора или предмети, за да подчертаят претенцията си за териториална собственост над съответния предмет или човек. Колко важен е езикът на тялото, когато давате интервю, например? Отговорът е изключително много, защото въздействието при говоренето на езикът на тялото е огромно. Излъчването ви трябва да е спокойно, авторитетно, за да може журналистът и аудиторията да ви повярват. Защото ако лъжете, например, както видяхте преди малко, жестовете ви много лесно могат да ви издадат. И ако срещу вас е много опитен журналист, той веднага ще разбере това и ще започне да ви атакува с въпроси, за да открие истината. Опитвали ли сте да гледате едно интервю по телевизията, но да изключите звука? Ако не, опитайте. Тогава ще ви направят много силно впечатление жестовете, мимиките. Това дали човекът, който дава интервю, е искрен и уверен в това, което говори. Дали, например, ръкомаха нервно или тялото му излъчва спокойствие и увереност. Изключително важен е зрителният контакт. Трябва да гледате журналиста в очите, защото очите понякога говорят много повече от думите. Ако се притесните, успокойте дишането и овладейте емоциите си. Помислете си дори за нещо хубаво, за да се успокоите. Изключително много въздейства интонацията, тембъра. Говорете бавно и авторитетно. Акцентирайте там, където знаете, че е най-важно да ви чуят. Говорете с отношение и емоция, за да не успивате аудиторията и да й стане скучно да ви слуша. Усмихвайте се, защото на хората им е приятно да гледат и слушат позитивни личности, които не ги натоварват. Най-важното е да говорите истината и да сте убедени в това, което искате да кажете на аудиторията, за да може да ви повярва. Когато съм провеждала интервю с даден спортист, например, винаги ми е правило добро впечатление, когато събеседникът ми отговаря уверено, не се притеснява да ме гледа в очите и излъчва авторитет. Например, с прекрасната Ивета Лалова, която е страхотен събеседник и приятел, сме записвали интервю от над 2 часа, защото толкова се отнесохме в разговора ни, че почти щеше да си изпусне самолета. Ето, тя е един от примерите как когато можеш да говориш добре и имаш увереност и позитивно излъчване, на хората им е приятно да те слушат и ти имат доверие. А на вас какво ви прави най-силно впечатление, когато гледате едно интервю? Темата подготвихме заедно с психолога доктор Елена Илиева за проекта "Младите хора, бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.